Тъй. Я да пробваме сега да снимаме. Нямам стойка, каквото стане. Айде тук какво е включено. Да се види. 4x4 включено. ESP-то изключено. Айде. Ще държа и ще карам, каквото стане. Сега следва един голям баир надолу. Хищника си драпа добре. Нагоре съм се качил. Сега слизам. Езерото взе да замръзва. Какво да прави? Зима. Няма как. Айде, стига толкова.